Ученици, добра новина! Всички пътища най-сетне водят към вълшебника. Празник чудесен имаме в този ден. Най-после! Празник чудесен имаме, вижте мен. Най-после! Най-после няма повече зло между нас. Колко щастливи сме! Най-после! Щастливи сме за теб, Глинда, и за твоя красив, любим принц Фиеро, новоназначен капитан на буреносците. Отряд сформиран от самия вълшебник, за да залови злата вещица. Кажете, капитане, какво е усещането? Обесърчаващо. Но станах капитан, за да я намеря. И никога няма да спра да я търся. Не! Да сте сгоден! Сгодени ли сме? Изненадан ли си? Да? Хубаво, така се надявахме. Аз и вълшебникът. Ах, колко щастливи сме, нали, скъпи, колко щастливи сме. Всички игре за нас, най-приказен час, красив финал за добрите. Вижте, колко щастливи сме. Кажи, скъпи, колко щастливи сме. И желаем с вас финала с радостен глас да споделим. Прекрасно изглежда той, за мен няма друг герой. Ах, колко щастливи сме. Знам, че щастието идва, щом сбъдват се мечти. И Глинда, скъпа, радваме се за теб. Като прес-секретар се стремя да направя така, че всички в Оз да разберат историята на твоята смелостност пред лицето на ужасяващата зла вещица от Запада. Чувам, че има три очи, с едното на штрек стои. Чувам, че сменя кожата, отровна змия е тя. Чувам, че май животните подслони храна и дават. Чувам пила с мръсна душа, вода я стопява. Хората са празноглави, вярват на всичко. Бихте ли ни извинили за мигнутка? Ела с мен, скъпи. Какво става? Хората ни гледат. Не мога да се хиля и да се преструвам, че съм съгласен. Мислиш ли, че ми харесва? Да чувам тези отвратителни неща за нея. Ужасно е. Тогава какво правим тук? Да вървим. Да вървим, да се махаме от тук. Не мога. Не мога. Хората разчитат на мен да повдигна духа им. Или всъщност не можеш да устоиш на това. Ето я истината. Може би не мога. Толкова ли е лошо, че кой би могъл? Ти знаеш кой. И двамата знаем кой може и го направи. Аз трябва да я намеря, защото ако някой друг стигне първи, И аз се тревожа за нея. И ми липсва. Не виждаш ли? Тя не иска да бъде намерена. Трябва да го приемеш. Тя направи своя избор. Ти си права. И виж, ако ще те направи щастлива, ще се оженим. И теб ще направи щастлив, нали? Знаеш, аз винаги съм щастлив. Фиеро! Благодаря, скъпи! Той отиде да ми донесе напитка. Той е толкова грижовен. Зная аз колко щастлива съм. Знам, безкрайно щастлива съм. Може би
е почти различно дори от всичко, което чаках. Вече много щастлива съм, просто много щастлива съм. Не е просто, щом имаш мечти, не дей да стоиш, дори да си сам в мрака. Но цена се заплаща, знай, за да вземеш ти първо. Дай и по пътя минаваш мостове и няма връщане. Щом радостта искри, но след миг тръгва си уви. Виж, важен краят остава с възторг и съзврява. Кой няма щастлив ден, но безкрайно щастлива съм. Ето щастието идва, щом сбъдват се мечти. Не е ли така? Щастието идва в мечти. Ти я любила, ти си сърцата ми. Най-после Колко да радост само на теб дължи. Най-после вече вълшебник Глинда. и годен миг. Колко щастливи са, тя много щастлива е. За нас е голята смерть.